Театралите знаят, че има една особена тъга на следващия ден след премиерата. Цветя все още свежи, места внезапно утихнали след толкова много думи и емоции, забравен екземпляр от пиесата, неподредена маса, неприбрани костюми и усещането за нещо, което се е отделило от ръцете ти и все повече става притежание на други очи, зрителските, които му стават все по-необходими и важни. Аз по време на работа винаги импровизирам по принцип. És ezért nekem a végeredmény az mindig számomra is meglepetés. Én soha nem tudom előre igazából, hogy mit fogok látni. И за това и крайният резултат за мен винаги е изненада, защото не планирам какво, не мога да предвидя какво ще видя. Én tegnap nagyon jól szórakoztam, és borzasztóan megható volt, és borzasztóan erősnek éreztem én a darabot. Аз вчера много се забавлявах, беше много трогателен спектакъл и мисля, че беше много силен. И много силно ме разтърси и мене. Ритъкан фордул елю аз, хоч ен а саят елюадашумат незве широк, неветек, валамифиле катарзишт елек ел. Много рядко ми се случва на собствените си спектакли да плача, да се смея и да преживея някакъв катарзис. És itt ez megtörtént, úgyhogy nekem én elégedett vagyok. И вчера това се случи с мен, така че аз съм доволен. Театралната лаборатория, за разлика от друга, не може да бъде заключена, а преди това щателно подредена и проветрена. Театралната лаборатория е винаги с отворена врата. За да започне пак всичко да ври и кипи. За да се превърне в гърмяща смес, която носи вкус на театър и без която скуката ще стане заплашително взривоопасна. За сега обаче тази скука е далеч. Разсеяла се като дим на театъра, който оставяме с отворени врати. Следващия епизод на Под прикритие.